Послание и последно предупреждение от Галактическата федерация за извънземен контрол. Здравейте, всички земни психопати, зомбита, гангсталкари, ботове, хостове, демони, вампири, скенери, хищници, нарцисисти, идиоти, изчадия, биоандроиди, мъгали, тарикати, програмирани, обладани, заразени, извратени, сатанисти, фанатици, нищожества или с една дума. Така наречените хора, ние от Галактическата федерация за извънземен контрол се обръщаме към вас със следното послание и последно предупреждение. Вашата планета е под наблюдение. Поведението ви в последно време предизвика тревога в космическата мрежа на равновесието. Вие сте допуснали масов хаос, разруха, алчност и омраза, които застрашават не само вашата цивилизация, но и баланса на Вселената. Ние не можем повече да позволяваме Земята да бъде огнище на духовен и енергиен упадък. Ето защо, от този момент нататък, вашите действия ще бъдат строго следени, всяко нарушение на междугалактическите закони за хармония ще доведе до незабавна намеса. Даден ви е краен срок, използвайте оставащото време, за да промените курса на вашата еволюция. Последиците са неизбежни, ако не съумеете да се преобразите, колективният ви път ще бъде пренасочен. Възможностите включват трансформация или унищожение. Посланието е ясно. Изборът е ваш. Галактическата федерация е тук, не за да ви унищожи, а да ви насочи. Реструктуриране чрез универсален рестарт. Ако дисбалансът достигне критична точка, ще се активира процес на универсален рестарт. Това включва пренастройка на времевите линии. Премахване на грешните играчи от полето на космическата игра. Но не се заблуждавайте, милостта ни не е безкрайна. Галактическата истина е, че космосът няма да толерира продължително нарушаване на своите принципи. Той е безкраен, но търпението му – не. Пазете се, защото всеки ваш акт, всяка мисъл, всяко намерение вибрира отвъд границите на вашия свят. Имате краен срок от 7 дни. С уважение и изчерпано търпение Галактическата федерация за извънземен контрол.